Познаваме песента с... Рунд 1. I'm gonna love you. Да. Black Widow и Гезелия Ритора. Рунд 2. Били Айлиш. И кой? Не само. И Калит. Калит, да. Калит или Калит? Калит. Lovely. Трети рунд. Това е Нели Фуртадо. Как се казва песента? Say it right. Точка за Мишел. Рунд 4. Misty Eye. Ed Sheeran. Има ли файр в заглавието? Да, сигурно си има факт. I see fire. Браво! Да, точно това е. Да, ям. Найс. Точка за Мишел. Рунд 5. Това не е Anxiety. Това е сегашното Anxiety. Това е оригиналната Това е песен. оригинала на Anxiety. Който... Somebody that I used to know. Алекс ще позна. Точка за Алекс. Напишете ни в коментарите коя песен трябва да познаваме следващия път.